Сега бил сте нападнат, удрен по лицето, щупили са ви очилата, ще кажете какво точно се случи, но най-напред кажете как сте имали последствия от ударите физическите върху вас? Прво, това нема последици, никакви последствия од ударите срещу мене. Както видите, това ми се резервните вторите очила. Както виждате, на предходните очила това стаклото тука ми е щупено на левата страна. Някаква вербална агресия имаше ли преди това, преди физическите удари? Абсолютно вербална агресия от човек, когото не познавам. Никога не съм го видел в живота. Даже не съм го видел нити в нашия квартал тук да се движи. Какво ви каза? Не. Каза това, което го написах. Вие, мръсните българи, ще висите всички на гранка, ще ви стреляме, да си заминете за България, да не споменявате македонско име, да не се идентифицираш с македонец. Вие сте там никакви. И такви други ред обиди на едно много примитивно ниво. Как реагирахте вие? Опитахте ли нещо да му кажете, нещо с разумен човешки тон да обясните? Или нямаше време? Първо, нямаше време. Второ, аз се опитах да се съпротивам и аз физически, ако той беше към 40 години и едно 10 кила, 15 по-тежък от мене. И тогава вече стана съмнително. Той почна да говори там в смисъл, виждате ли, той ме напада. Агресия срещу мене. Човека почна да се брани, че е имало агресия срещу него. Тогава аз се посъмнявах, че може би да е некоя инсценация или поръчка. Тоест да не е някакъв моментен изблик на агресия срещу вас, а да е подготвена провокация? Да, помислих си, че е възможно и това нещо. Имаше свидетели? Имаше свидетели, нали? Как реагираха те? Мълчеха, всички бяха. Просто замълчани и стъписани. Как ще реагират? Никой ли не опита да ви защити? Боже се чуе. Един човек от 100 и кусор килограми там, който идва и ве напада, кой ще ве защити? Това бяха само жени там повечето.